Добро утро с посветил нас в 7 сутринта. От полунощ се разшири обхватът на лицата, пристигащи от Великобритания и Северна Ирландия, за които отпада забраната за влизане в България. Освен българските граждани, постоянно пребиваващи у нас медицински работници, доставчици на лекарства, инвеститори, сезонни работници, както и официални лица ще могат да пристигнат в страната, като за тях е задължителна 10-дневна карантина. Заповедта на министъра на здравеопазването е в допълнение на забраната, с която границите на страната бяха затворени за пристигащите от Обединеното кралство, след като там беше установен нов щам на коронавируса. За българските шофьори, които са блокирани във Великобритания заради затварянето на границите с Франция, ще бъде поискан транзитен коридор. ...1277 са новите случаи на коронавирус у нас при направени 4304 PCR теста. Положителни са над 29,7% от направените тестове. Излекувани са 2908 души. Общо 6287 пациенти с коронавирус остават в болници, от които 523 в интензивни отделения. 156 души са починали през последното денонощие. Най-много са новозаразените в София, 181, Пловдив, 166 и Варна с 96 души. Мутиралият COVID-19 не е извън контрол и може да бъде овладян. Това заявиха от Световната здравна организация. Въпреки това, все повече държави затварят границите си за пристигащи от Великобритания. Мутиралият щам е засечен и в други държави, но се предполага, че е най-широко разпространен на острова. Днес и Испания ще се присъедини към над 40-те държави, забранили достъпа до територията си за пристигащи оттам. В Китай вече са направени над 1 милион вакцинации и това прави китайския препарат безопасен и ефективен, твърдят китайските власти. В САЩ заболелите вече са над 18 милиона, а избраният за президент Джо Байден беше вакциниран с препарата Pfizer-BioNTech. Мисля, че си струва да отбележа, че това е голяма надежда. Правя го, за да покажа на хората, че трябва да бъдат готови, когато вакцинирането вече е възможно. Няма от какво да се притеснявате. Очаквам и втората доза. Това се отнася и за Джил, която беше вакцинирана по-рано днес. Едно е вакцината да се появи в болницата. Съвсем друго от флакона през иглата в ръката. Има милиони хора, които ще се нуждаят от нея, работещите на първа линия, на първо място. Но искам да ви благодаря за всичко, което правите. Японският концерн Toyota спира работата си в двата завода във Франция и Великобритания заради ситуацията с мутиралия коронавирус. Това съобщи агенция Kyodo. Днес работа спира заводът за двигатели във Великобритания, а отутре няма да работят и по точните линии за асамблиране в страната. А от 23-ти врати затваря заводът за производство на гуми във Франция. Всички служители излизат в коледна ваканция. Концернът е взел решение заради опасение, че може да има срив на доставките на детайли. Причината – преустановеното движение между Великобритания и останалите държави. Дядо Коледа се удари в електрически стълб и оцеля. Случката се разиграва в град Риолинда, щата Калифорния, където мъж, облечен като белобрадия старец и летящ с парапланер, претърпя инцидент и се удари в далекопровод. Дядо Коледа трябвало да започне да раздава лакомства на децата от града, когато го сполетяла бедата. С помощта на местна бригада, пожарникари, парапланеристът е свален и те уверяват, че е здрав и невредим. А с малко закъснение е раздал вкусните си подаръци. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение.